приятели! Вие сте с рубриката за учи правилното изпълнение на. Днес ще ви покажа как да изпълните клек с щанга. Стандартен пълен клек. Понеже клека е едно от най-често бърканите упражнения, мисля, че трябва да покажем как се изпълнява правилно. Започваме. Първо, широчината на хвата на ръцете прямо лоста зависи от вас, защото някои хора имат повече мобилност в раменете като мен, могат да хващат тясно, други могат да хващат и по-широко, защото просто няма да могат да хванат тясно лоста. Хващаме лоста и минаваме по него. И тук е много важно да се учи къде да се постави лоста, защото колкото по-високо на трапеца е, толкова повече влиза в краката, а колкото по-ниско поставяне, толкова повече влиза в кръста. Днес ще покажа стандартния клек щангистки, а не прибойския, защото прибойския се слага на задното рамо и това е защото влиза много в кръста, да се използва повече кръста. Минаваме под лоста и стягаме много добре плещите. Плещите трябва да се стегнати и трябва да са изправени. Много добре е бързо, стягам корема и кръста и изваждам щангата от ръка. След което правя няколко крачки и се нагласям широчината на краката. По принцип стандартната широчина е по-широко от раменете с отворени пръсти навън, за да може да участват добре в готелството, т.е. да изполите на задника. След като сме се нагласили, изправяме погледа напред, взимаме хубаво въздух, тягаме много коремната стена и кръста и движението имитира сядане на малко столче. Представяме се, че се едно сядане на малко столче, което е за нас. Тръгваме с готелче, с кръста. Бавно спускаме и рязко се изправяме. Много е важно да пускаме винаги бавно, за да не се контузи. Винаги преди да тръгнем отново вземаме въздух и когато се изправяме, се дишаме. Много е важно, когато изпълняваме клек, коленете да сочат навън и да не влизат навътре, защото така се получават контузии. Другото важно нещо е винаги да държим кръста стегнат, защото ако малко се разправи, се отпускаме и ще паднем с щангата. И това бяха общо взето най-важните неща за клека. Клякаме додолу задължително, защото така участват много добре краката. Колкото по-додолу клякаме, толкова повече ще влиза задната верига, задно-бедрен готелс. И мисля, че това е най-важното, което трябва да знаете за клека. Благодарим за гледането, очаквайте още видеоуроци в нашата рубрика за учи правилното изпълнение на.